Господин Хубчев, сигурно сте доволен или не е така? От резултата сме много доволни, даже изключително важен с оглед на класирането матч, спечелен по един доста добър начин за нас, тактически. След тази победа обаче, кое не ви хареса тогава да започваме по тъпи? Много са нещата, много елементарни технически грешки. В единоборството, мисля, че първото полувреме трябваше да бъдем още по-агресивни, когато играят противника с човек по-малко. Понякога такива мачове си ги правиме, отбора, който е 11 човека, си ги прави трудни, защото автоматично се отпускаш и мислиш, че всичко е свършило. Много са нещата, но аз няколко вече ги казах с облекалнята, ще ви помоля пак да не ги коментирам в детайли тук. Но най-така позитивното е, че макар и отбор, който е в процес на изграждане, те първа ще се изгражда, вече втори матч показва, нали, то не знам в тия времена дали е хубаво да се говори за морал, етика, дали ще ме разберат много хора, но ние показваме някакъв морал и обръщаме матча. Тактически също второто полувреме и така изчакахме момента за трети гол и тогава вече, нали, предимството беше много голямо. Смея да кажа, че сме много доволни. Притеснително ли е това, че допуснахте гол и то с човек по-малко, когато вече беше съперника? Не, притеснително е начина, по който го допуснахме. Ако си спомняте, тя тъч за нас и ние правим контратака за противник. Това е притеснителното. Иначе се случва много често дори да побеждава такива отбори. Даже и в нашото първенство има няколко примера. Тъй, че това не е притеснително. Притеснително е елементарните грешки. Наистина елементарните грешки. Доволен ли сте от това, че запълнихте групата за първи мач от началото на сезона, че имате вече малко по-сериозен избор дори от това, което може да пустите на резервата, от резервната скамейка? Да. А доволен ли сте от ключовето на Калоян Кръстев? Видела седмица говорихме, че е контузен. Предполагам, че не се е излекувал с вълшебна пръчица за днешната среща и най-вероятно е играл с някакви физически дискомфорт. Вече имам си готов отговор, защото очаквах това нещо, защото преди малко отговорих на ваши колеги. Не съм доволен. И ще се засмеете, но не съм доволен, защото аз това момче го познавам от доста време. Викахме го дори в национален отбор. Така, знам какво може. Лошото при това момче е, че той се оказва много дълго време с някаква, от една контузия в друга. На него му трябва само време да е здрав, да тренира така, както аз имам представа, че трябва да тренира това момче. Знам с какво е силен, казал съм го вече, а пък въобще не се изненадвам за другото, което направи, особено първото по време, докато имаше сили. Най-важното за това момче в момента е да се излекува и да остане здрав дълго време. То не за него, то за всеки в тази професия. Днеска пак ще ви разкажа нещо от съблекалната. Имахме 4 човека, които биеха инжекция преди мача. Зъби трябва да се стискат, но това е 1-2-3 мача. По принцип трябва да се излекува човек и малко време, за да навлезе във форма. Мисля, че това момче има добро бъдеще, ако продължи да се развива. Ще стискат ли зъби за следващия мач с Варна гостуване? Веро е за сега изпитва затруднения при гостуването от началото на сезона. Като резултати най-вече. Аз мисля, че ние и тук изпитваме затруднения. Не е фактора домакинство или гостуване, просто има много какво да подобряваме, особено в защита. Правим такива елементарни грешки и може би затова вие споделяте, че в прегостуванията, защото ние там, нали, сме подложени под където и да сме, особено в София, на по-голям натиск, но правим много елементарни грешки в защита. Там трябва да работим като индивидуално, като всеки за себе си, защитниците или отбора като цяло в дефанзивен план. Николай се завърна след контузия. Да. Един месец беше неговата контузия. Той е физически много здраво момче и аз знам как професионално се отнасяше към времето си
какво правеше за тази контузия да се излекува най-бързо и бях сигурен, че по най-бързия начин ще се върне след такава контузия. Благодаря.